Здравейте! Вие сте с предаването Калейдоскоп от телевизия СКАТ. Аз се казвам Пело Кръстев. В студиото вече е Нейчо Нейчев, който е брокера на недвижими имоти с интересата си видеопоредица различния брокер, който той качва в интернет пространството. Един от малкото всъщност видеопоредици, които са посветени на това нещо. Ами не сме много. Горе-долу на пръст на ръка се броим, да. Защо? Еми, може би другите колеги правят повече сделки от нас и нямат време да създават видеосъдържани. <сълт> Важно ли е да устият нещата и по този начин? Хората, които се интересуват от, от, от недвижими имоти, от, от ситуацията, която е в момента, да, да гледат нещата и по този начин, който всъщност ти правиш подкаст, който е формат, който ако хората не знаят какво е подкаст. Най-просто казано, едно, един разговор, който е непринуден, приятелски, може всичко да се каже там, без Точно. ограничения, Точно. продължава колкото е интересно. Точно, да. Еми, виж, аз смятам, че е полезно от гледна точка на това, че а, ти в твоята професия, аз в моята професия имаме достъп до много контакти, които ни позволяват да научаваме нови различни неща. Обаче повечето хора нямат възможност да слушат това нещо. И благодарение на моя подкаст, аз смятам, че... И мога да ги докосна с хора, които тя в с трудно могат да докоснат и в същото време да им дам добавена стойност, с което е крайната цел на подкаста ми. Кои са хората, с които срещаш твоите зрители? Опитвам се основно да им дам срещи с професионалисти, адвокати, счетоводители, инвеститори. Наистина сериози а, купувачи, хора. Купувачи, продавачи. Да? Да? Да. От всякакво естество, въпросът е човека да носи добавена стоеност със себе си ти ако си решил да инвестираш, имам епизод за теб. Ти ако си решил да продаваш имота, имам интервю с продавач, който се е самостоятелно и може да почерпиш от грешките му. Както добри практики, така и лоши практики. Целта е да имаш още един канал на информация, за да може много по-лесно да намериш твоята сцена някъде там. Как ги намираш тези хора? На това да им обясниш, че всъщност става въпрос за подкаст. Те най-вероятно не са свикнали да участват в такива форма. Голям, голяма част от хората ми отказват факт, притесняват се, свикнали са, камерата ги стресира. А, обаче има други хора, които смятат, че искат също да дадат полезност и в желанието си, в смисъл, професията ми е така, че аз общувам поне с 7-8 нови човека всеки ден. И лесно мога да видя човека, който носи той със себе си. И вече въпросът е дали той по-скоро е склонен да сподели опита си и дали ще се чувства комфортно пред камера. Добре. Каква е целта на това, което правиш? Защо го правиш по този начин? На пазара на недвижими имоти аз смятам, че професията брокер е една от най-мразените професии. В смисъл, ние сме след таксметровите шофьори. Не. Нищо лично към таксметровите шофьори. А, но така, така го усещам. А в същото време има много агенции, които носят изключително много стойност със себе си и могат да решат много проблеми на клиента, без значение каква е целта, с която той има нужда на брокер. И, и, поради тази причина аз мятам, че мога да покажа и другото лице на брокера, като не казвам, че примерно хората, които правим някакво съдържание, ние сме единствения светъл лъч. Напротив, имам много светли лъчове и, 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 не всичко е толкова черно, колкото всъщност изглежда. Но влизайки в, в имотния портал, ти попадаш основно на черното. Защо професията брокер, както казваш, ти е мразена? Защото няма прак за преодоляване. Утре, в скат решават, че това бюро им трябва за нещо друго. Ти с твоя костюм и твоята въртовръзка идваш и взимаш един телефон, почваш да пускаш обяви и по нищо не се различаваш от доста голяма част от брокерите. Тоест, а, стоеността, която носиш със себе си, не е толкова от голямо значение, за да може да започнеш да практикуваш професията. И в същото време, това така кара ти да влезеш бързо и да излезеш бързо. И като влизаш и излизаш бързо от професията, ти единствено насяш негативи и на бранша и на клиентите и как ще го промениш това нещо? Аз ми надявам се, че хората, които гледат подкаста, ми, защото той е насочен и към колеги, защото има много полезни видеа, които са за колегите. Една идея ще успея да ограмотя колегите или ще покажа на клиентите къде могат да сгрешат и какви последствия могат да понесат. А дали ще го променя? Аз мятам, че YouTube не е толкова силен. Защо? За в момента доста така голямо защото... гляне има. Защото правим съдържание, което е пълно със стоеност, а, а хората основно търсят различно съдържание. Аз следя доста голяма част от българските YouTube а, създатели на някакво съдържание. И мога да ти кажа, че подкастите, в които или, примерно, съдържанието, което е лишено от стоеност, са по-скоро търсят да те докосне емоционално, .е. да т.е. да ти даде такива емоции, които нямаш е в ежедневието сиир, клюки, драми, конспирации това съдържание достига до по-голям брой хора, на повече хора им е интересно, а съдържанието, което носи изключително много стоеност със себе си, се достига до по-малък брой хора. Да ни кажеш ти как ги виждаш в момента нещата като брокер на недвижими имоти, на къде върви пазарът? Тая година, пазара, 23-та година, е изключително спокоен към момента. Няма резки ценови покачвания на имотите. А това, което наблюдавам аз е, че като цени всичко е стабилно. Но като брой сделки, сделките намаляват. Агенция по вписанията отчита поредно 3 месеца с по-малък брой сделки, което е реална предпоставка да започнат цените да се коригират. Защо върват нещата в тази посока? Защото всеки очаква някаква криза. Постоянно от всяка е се казва, сега банките, като вдигнат лихвите, като стане не знам се какво, от някъде се насажда някакъв страх, а е в същото време цените пораснаха изключително много за последните две години. Къде е обосновано, къде не е обосновано. Казвам къде е обосновано, къде не е обосновано, поради простата причина, че в новото строителство има много повече причини цената да е по-висока. Докато старото, старото строителство, при него цената расте само защото на новото е пораснало, а в старото нямаше рисковете, които имаш при новото. Какво трябва да знаем за това ново строителство? Ами, новото строителство носи със себе си рискове, особено купувайки го в процес. Тоест, ако не е взел разрешение за ползване или е така познати акт 16, ти купувайки го на зелено, на акт 14, на акт 15, поемаш риска сградата да не бъде завършена. И ако сградата не бъде завършена, може би банката няма да ти финансира покупката и ако ти си дал някакви пари, тия пари най-вероятно ще изгорят. И поради тази причина това е един от основните рискове при новото строителство. Друг риск, който беше примерно в началото на ситуацията между Русия и Украина, беше, че доста голяма част от стоки, смисъл от материалите, които са необходими за построяването, цените им не бяха ясни. Утре каква ще е цената, днес каква ще е цената, а това оказва много сериозно влияние върху крайния продукт. И ти днеска строиш една сграда, която, примерно, ако имаш фикс цени, знаеш колко ще струва себестоеността и може да предвидиш печалбата. Обаче, като не можеш да сиш каква е себестоеността, няма как да сметнеш колко ти е печалбата. При старо строителство това го нямаш. Отиваш, купуваш. Готови ли са в момента хората да си купуват апартаменти? Хората, които имат нужда, те не, не ги спира очакванията. Тоест, ти, ако днес имаш нужда да задоволиш на семейството с потребности с две, три или повече спални, ти си активен и продължаваш с тази решение. В момента има отлив на купувачите, които търсеха спекулативни сделки с цел да изкарат някакви бързи пари. Тоест, по алчните хора, са вън от пазара. Инвеститорите, които работят, примерно, купуват, ремонтират и препродават, те все още са част от пазара, обаче и те действат една идея по. А, смисъл с едно на ум, поради простата причина, че не знаят колко време ще отнеме ремонта и, евентуално, като отнема, ако се проточи ремонта, на каква цена ще могат да скарат имота. Ти какво ги съветваш хората? Ами. Аз кардинален съвет не мога да дам, поради просто причина, че естеството на покупката при всеки е различно, но да бъдеш консервативен в днешни дни не е лоша идея. Поради просто причина, че има много фактори, които могат да окажат влияние на цените на имотите и нагоре и надолу. С а, мой мои гости в моя подкаст сме направили такива епизоди, в които в рамките на над 2 часа се опитваме да дадем съвет към почти всички участници. Затова казвам, че в момента Единственият съвет, който мога да дам е да бъдеш консервативен и да се довериш на партньор, който знаеш, че а, мисля в твоя интерес, а не е ги ги, просто да се вземе комисионната. Ако гледам някой човек, който сега планира да си купува апартамент, живее под найем, но а, ситуацията му е вече достатъчно добре, се чувства, има някакъв опит, а, има пари е готов да ги вложи в а, покупка на апартамент какви са нещата, които трябва да направи? Един от основните проблеми на купувача е, че той работи с емоциите си. Аз тук изключвам абсолютно всички фактори и като такъв човек, който има възможност, има пари и има желание да се закупи имот, мога да те впитам уменията, които имаш ти, позволяват ли ти, ако излезеш на пазара на труда, да си търсен кадър? Най-вероятно, е да. Ако имаш такива умения и, и смисъл не си в най-низкия клас работници, които нямат никакви умения и са с минимален доход, тогава за тебе няма риск на пазара на труда. Щом за тебе няма риск на пазара на труда, означава, че можеш да си обслужваш ипотеката. Ако наистина нямаш качествата да можеш да си позволиш да смениш професията и ти си търсен кадър, тогава можеш спокойно да излезеш да си търсиш а, имот при положение, че можеш да си го позволиш, разбира да се. Какво трябва да се направи в тази посока? Какви са първоначалните неща, които човек трябва да направи, за да си купи апартамент? Ами, за да си купи апартамент, на първо място трябва да се подсигури парите, които са необходими като самоучастие. Голяма част от хората, чрез различни способи, използват 100 и над 100% финансиране от страна на банката, като според мен това е грешка. Трябва да си подсигуриш разходите за финансиране на самоучастието, разходите в сделката, които са нотариус, евентуално брокер и да направиш някакъв финансов буфер, който да ти позволи при време на нетрудоспособност или ако останеш без работа, да не ти стане лош кредита. Защото не, тук в 90% от случаите хората купуват с кредит. И ако купуваш с кредит, целта е нали, при кредита всичко да е окей. Okay. Затова планираме финансов буфер, затова планираме самоучастие, затова обръщаме сериозно внимание на това и какви качества имаш и можеш ли лесно да се намериш работа, ако бъдеш съкратен от работа, защото всички помнят 2009. -та. Или поне доста голяма част от зрителите. Нужен ли е финансов консултант при покупка на апартамент? Ами, за жалост в България финансовия консултант се интерпретира, поне доста по моя достъп до финансови консултант, се интерпретира доста кофти. Това са някои хора, които продават за страховки. Тук по-скоро ти трябва някой с опит, който може да ти каже реално къде са подводните камъни за тебе. Дали ще е при ипотеката, дали ще е при търсенето на имот и да си говорите реално и открито, а не той да се опита да ти продаде някакъв продукт. Защото в голяма част финансовите консултанти се опитват да продават някакви продукти. Отново, не генерализирам, най-вероятно има изключения и пак казвам, че това е просто моят допир с такъв тип финансови консултанти. В твоята професия и това, че всеки ден си с нови хора и виждаш непрекъснато, има ли хора, които не се не разбират от това нещо и когато тръгнат да го правят, задават въпроси, които те са ти ясни ами... и трябва да им обясняваш някакви неща, които би трябвало да знаят? Виж, 90% от въпросите, които има един купувач, те са, в смисъл, водени от страхове. Ама последният етаж проблем ли имаш ми протечели? Това е нещо, което не може да се договориш. Ама имота ще има ли тежест, Това е нещо, което може да се провери. Разбира се, някои купувачи ме изненадват с въпроси и аз в ежедневието имам ситуации, а, uh, които успяват да ме знаят преди 7-8 години, вече като имах 3-4 години опит в бизнеса с имоти и си мислех, че вече съм много врял и кипял и съм разбрал всичко. И точно тогава ме случиха някакви такива казуси, които изключително много ме изненадаха и до ден днешен продължавам да срещам казуси, които ме карат да използвам услугите на повече от 3-4 професионалисти, които, които са част от моето портфолио. Кои са тези професионалисти? адвокати, счетоводители, геодезисти да търсим някакви конкретни решения. Защото нали, ако купуваш физическо лице, физическо лице, изделката се върви в една стандартна система, всичко е ОК. Okay. Обаче представи си, че ти купуваш от юридическо лице, което капитала му е прекалено малък. И в същото време ти като купувач за тебе има много рискове, защото ако не стане сделката, ти се нарежеш като част от кредиторите. И представи си, че юридическото лице има капитал примерно 5000 лева, а ти си му дал 25 000 лева капаро. Ти си един от кредиторите, които ще вземе евентуално една част от тия 5000 лева. Което са много сериозни рискови и тук вече имаме инструменти, които обезпечават сделката като трестранни сметки, които могат да се ползват дали при нотариус, дали при адвокат, дали при банка. Всичко зависи от таксите и целите. Но има много специфики, които могат да те накарат в самата сделка да разглеждаш да ползваш услугите на различни професионалисти. Защото аз съм търговец. Моите функции са, ако ти днес продаваш имот, да достигнеш до най-много купувачи, което ще помогне да имаш най-много пари в джоба си. Ако ти днес купуваш имот, да имаш възможно най-голям достъп до имоти, за да си сигурен, че правиш правилния избор. За всичко останало, има адвокати, има счетоводители, има нотариуси, те, те се знаят тяхната работа по-добре от мен. Подкаста помага ли ти на това да откриваш, така, да ставаш по-разпознаваем сред клиентите, да ти вярват повече? защото ще стигнем и до там, че всъщност, когато човек си избира брокер на недвижими имоти, трябва да внимава. Да. А, подкаста към момента, от гледна точка на разпознаваемост, е основно сред колегите, защото на тях им е интересно. И ми помага от гледна точка на това, че като звънна на някой колега, който не познавам, в 90% от случаите той знае кой му се обажен и не му се налага да му обяснявам, че аз не съм някой некоректен, защото имам много некоректни. Ще стигнем и до там. Да. И, и аз не, не съм налаган, му кажа, бе, аз съм нали, коректен брокер. Той знае, аз съм Нейчо Нейчев, излизам с лицето си, правя подкаст, имам сайт, смисъл, може да намериш следа за начина по който работя. В това направление ми помага като източник на потенциални клиенти да речем, че има някакъв интерес, но не е нещо, което може да се каже, че при благодарение на подкаста мога да се издържам основно. Кажи сега, какви са рисковете, които човек може да а, избегне, когато избира а, подкаст, а, когато брокер. е брокер на недвижими имоти, какво е това, което трябва да направи? Ами най-важното е да избере брокер, който може да обезпечи му. Тоест, ти имаш нужда да си купиш парцел да построиш къща. На тебе брокер, който продава имоти, няма да ти свършават. На тебе трябва брокер, който познава спецификациите около парцелите имаш нужда да си купиш търговско помещение, в което да си направиш ново студио и така нататък. Тогава на тебе трябва брокер, който работи с търговски имоти. Искаш да си купиш имот за собствено ползване или ти си инвеститор. Тоест, първото нещо, което може да се поинтересуваш е дали брокерът ти е профилиран, или правил ли е подобни сделки, каквато ти предстои да направиш, колко сделки и може ли да поискаш обратна връзка от някой, който е ползвал услугата му. Тоест, идваш при мен и ми казваш, искам да си купя първия емот за инвестиция, целта ми е да го ремонтирам и да го преподавам. Правиш ли такива сделки? Аз ти казвам да. Може ли контакт с твои клиенти, с които са направили твоя сделка? Това не е нещо лошо да поискаш контакт на някой друг клиент. Защото в момента ние сме на интервю за работа. Аз съм при теб. Здравей, Пело ще му наемеш ли на работа и ти ми казваш да, нека да чуя е предишният ти работодател, дали е доволен от тебе. Така че това са две основни неща, които може да направи всеки един купувач. Да профилира брокера си, каква е целта, с която той излиза на пазара, брокера му какъв брой такива сделки прави и може ли да получи препоръка от някой, който вече е ползвал услугата му, за да се подсигури, че той ще наеме човек, който има необходимата експертиза да му разреши проблема. Има ли много некоректни в България? По-скоро, колко са коректните въпроса. Некоректните са прекалено много, поради простата причина, че, както казахме, в професията нямаш ход, нямаш бариера, нямаш образование, нямаш прак. И, и това нещо позволява на много хора да практикуват професията. Аз също съм започнал така. Обаче аз имах късмета да попадна на място, в което ме възпитаха по начин, по който аз да се грижа за интерес на клиента. И може би това ми помага и 10 години аз да продължавам да работя с името си и да се опитвам да давам добавена стоеност колкото да не некоректните, те са прекалено много и са във всички сегменти. Тяхната цел е да те подведат, да им звъннеш. Значи момента, в който ти набереш брокера, ти си влязал в базата данни и оставаш тази база данни за И най-новите брокери, като дойдат на работа, почва да се учат от твоя телефон. Ало, ало, здрасти. Ти можеш да ги молиш да изтриват и това, нова. Представи си, един офис, 80 брокера и всеки от тия 80 брокера се представя за поне 5 агенции за недвижими имоти. Е, тук е така, сме 80 човека. Имаме 400 агенции за недвижими имоти. Добре ли е? Да. Мога да ти разказвам много драми от пазара на недвижими имоти, обаче мисля, че предаването ти трябва да го преместим в моя подкаст. Кажи сега, какво е това, което хората трябва наистина да внимават? Да, ако е свързано с интернет пространството, трябва да, да проверяват. Ако има някой, на който иска да се обадат, е хубаво да му напишат му на името в... Ами да проверят, това е един от филтрите. Да. Обаче аз, ако съм на клиентите, по-скоро не бих избрал да звъня в интернет, защото не искам да попадам в някаква база данни. Сега някой, който ги е предаван, ще каже, а то за тебе е изгодно да не звъним в интернет. И тук искам да отворя една скобичка, че в интернет са имотите, които са публикувани вече от някой брокер, който се е срещнал с продавача. Тоест, аз съм се срещнал с продавача, с него имаме договорена рамка, в която да влеземе и да направим сделката. И аз извън тази рамка няма да изляза. Ти ми звъниш, ще купиш този имот и ще ми платиш комисионно заради това, че аз съм свършил работата на продавача. Заради това купувача примерно, няма работа в интернет да звъни по обяга, каквито и да срещни с един, двама, пет брокери, избери си един, на който да имаш доверие и действай само с него. За продавача е същото. Качваш си обявата в интернет, десетки агенции ти я копират точно след 10 минути. И те, те я купират в абсолютно всички портали. И твоето обява почва да циркулира навсякъде при различни цени, при различни етажи, с различни снимки, в различни квартали и купувачът влиза, вижда един и същи мод в 10 квартала, 50 е обяви пръснати и си казва, това е поредния фалшив имот, а ти чакаш да вземеш пари. Ясно. Обобщение на разговора, който направихме, вървим към неговия финал. Какво е важно да разберат хората? Хората е важно да разберат, че има достъпна информация, как да направят ефективна сделка. Колеги пишат книги, други колеги правят предавания с наръчници, аз правя подкаст, има прекалено много информация. Покупката на имот е най-скъпото нещо, което ние правим в нашия живот и поради тази причина може да се обърнем с една идея, повече внимание, а не така безхаберно да почнем да правим някакви неща с сайтовите, предположение, че знаем, че те са кофти. Добре, много благодаря за този разговор. Пожелавам успех. Брокера на недвижими имоти Нейчо Нейче в предаването Калейдоскоп по телевизия СКАД. А ние след кратките новини продължаваме с разговор с утрамаратонеца Краси Георгиев, който ще ни разкаже за инициативата, която проведе преди известно време, но това само след малко.